Пепе, времето лети, ама с бясна скорост телевизионното много така има свойството гадното да свършва. И затова, понеже има ни блиц въпроси, които са на финала на нашия разговор, преди обаче да започнем с тях, искам няколко изречения само да ми кажеш за последната постановка, която направихте с Мариос. Това е нашия спочудомир. Много добре. В зала 1 на НДК мина премиерата много добре. Очакваме през март месец ще бъде следващата дата. Аз много се радвам, защото Мариос е наистина... Абе, голяма работа. Да. Наистина, и ако някой може да прави моноспектакъл, това е Мариос. Да. Наистина. Без това оркестра, е много труден, без танцори, много труден без жанр. Всичко просто с класически текстове. На мен това най-ми харесва, че словото достига и навътре в душите на хората по този начин. Без да има странични пенизи, сега ще ви посвира, ще попея, тук нещо. Да. Директно, чисто откровенно. И медиатора в случая, актьора, да, който е Мариос, е важния да го прокара. Така че сега ще ти задам близ въпроси. Те са много приятни и леки. Кой е най-големият ти страх? Най-големият ми страх е... Най-големият ми страх... Аз имам ли страх? Не знам, нямаш. Чакай, нещо трябва да кажем все пак. Много е тъпо. Нямам страхове. Защо да е тъпо? Аз нямам страх. Аз на мен се случиха при няколко години и много такива страшни неща. Нямам страхове вече. Най-големият ми страх да не оплеши вея. Това е да хто така. То по големия страх сега мога да ти представят какво ти искаш. Виж каква дълга коса е, ако оплеши вея, ще умра. Важно ли е за теб първото впечатление? Еми, то е най-важното. Даваш ли шанс, ако някой, ако на първото впечатление ти е направил добро впечатление? За първото да. Иначе за предателите не давам шанс. Не, веднъж предател е цял живот. Точно така. Вярваш ли в любовта от пръв поглед? Не, само в секс. Ма то, верно, това е много тъп въпрос, аз ще го махна. Любов, това няма любов, няма има привличане, примерно. Каква любов, защо да вярвам на това? Така, вярваш ли обаче в конспиративни теории НЛО? Не. Колко съм скучен. Скучен си малко в някакви отношения. Компромис, който не би направил никога? Да простя предателство. А случвало ли ти се да го правиш? Да. И виждаш, че няма смисъл, да, нали? Точно така. На какво най-често се смееш? На себе си. Това е много хубаво да имаш чувство за самоирония. Имам, да. Си толкова просто. Вярваш ли в късмета? Да, вярвам в късмета на 100%. Какво е луксът според теб? Луксът е това да можеш да си позволиш да обичаш истински и да дадеш сърцето си. И да те обичат също. И да те обичат, да е взаимно. Бих добравила, да. В коя епоха би искал да живееш? Има ли такава или обичаш да си тук? Може би по-така ренесансово нещо, не знам. Може би 70-те, 80-те. После ми тогава интересно. Тогава си ни беше хубаво, нали? Да. Хубаво време беше. Кой е любимият? Аз не помна, да, извинявай. То и аз не съм била родена. Изглеждам по-така рано. И аз не съм била родена. Аз съм 90-те. Кой е любимият ти отрязък от денонощието? Най-любимият ми е между 1 и 3, а най-страшният между 3 и 5. Какво значи? Трубалан да излезе от някъде. Тогава, ако сте забелязали, ако сте болни, тогава болката и болестта става най-силна. И тогава най-много хора умират и въобще тогава дори да няма нищо, ако имаш един такъв период, мислиш най-тежките неща в този период. Наистина е така. Има ли историческа личност, на която се възхищаваш? Много са. Една, която се откроя. За Скот Фешън да кажа Джани Версач, айде да не Добре, е по... Добре, ме разбира се. Защото му се възхищава много. Ами да, той беше наистина голяма работа. Вярваш ли, че съдбата на човека е предопределена? Не, вярвам, че всеки прави... Всекове сам. Смятам, називам, къде си. Това, което носи в себе си като качество, за това, което ме питахте по-рано, какви качества да притежаваш, а ако ги притежаваш, ще някъде ще избие това, което носи със себе си. Ако си едно кръгло, пълно лайно, какво ще направиш? Никой няма да обърне внимание. Ще изтечеш в поканалния ред, както се казва. Кога плака за последно и за какво, помниш ли? Преди 2 години плаках за предателство. Най-боли от това. Най-боли, знам. Коя е последната книга, която прочете? Последната книга, която прочетох е... Аз чета много автобиографии
И последната препрочетох за втори път на Ал Пачино, защото в момента пиша и една книга. Фили, бе, Боже, да. ще ми гостуваш, наистина, да, си казвам от сега. И затова препрочетох, защото смятам, че неговата автобиография е направена най-добре, най-хубаво, да. Тъй като е един журналист е живял с него няколко месеца и е на въпрос и отговор. На каква тематика ще бъде твоята книга, ако не е тайна? Моята книга е на тематика за историята през тия 10 години за всичките хора. Това, което не съм разказвал, много интересни случки. Ситуация, искам да ситуации и случки да затворя кръга на това, което се е случило, за да отворя нова страница. И последния въпрос. Имаш ли мото, девиз или някакъв цитат, който следваш? Да. Не се страхувай да се страхуваш. Това беше добър финал на нашия разговор.